Здравей, България! Мощна буря премина вчера следобед през Хасковска област. Беше придружена с силен вятър, с гръмотевици, с градушка. За около 30 минути са паднали 34 литра дъжд на квадратен метър. 34 уж не е много, само че за много кратко време наистина. Бурята, виждате как да. Е съборила дървета. Има сигнали за смачкани коли. Какви са щетите към този час? Равносметката след проливните дъждове ще направи Димитър Иванов. Добро утро! Здравей, Митко! Добро утро. Действително мощна буря, която причини изключително много щети. Тук все още са видими. Виждате колко огромна част от това дърво е успяла да събори бурата. Освен многото дъжд за кратко време и силен вятър на места и градушка. Обобщението обаче сега от директора на регионалната служба в Хасково Мирослав Сариев. Колко сигнала получихте с нощи и какви бяха те? На територията на общината бяха отработени над 30 происшествия. Основно свързани бяха с отводняване на мазета на сгради, както и с отстраняване на опасни дървета, които препречваха пътищата. Също имаше паднали върху проводници на ел-мрежата. Виждаме, че все още продължава разчистването. Действително са били много случаите. Има ли обаче пострадали хора? Има ли сериозни материални щети в домове на хора? Пострадали граждани нямаме, но доста материални щети има нанесени. Имаме и няколко пожара. Причинени отново от бурята? Отново от бурята, да. Можем ли да кажем, че това е по-скоро извънредна ситуация или често се случва по това време на годината? Специално за достатъчно екипи, които да реагират? Специално за нашата община често се случват, поне няколко пъти годишно. Имаме екипи, значи всички происшествия бяха отработени своевременно и нямаме пострадали. Благодаря ви много. Все още обаче има видими щети по инфраструктурата. Виждате как водата е успяла буквално да повдигне асфалта около тези шахти. Много от улиците на града останаха до късно вечерта затворени, заради това, че водата беше изключително много в тях и нямаше как да се движат автомобили. Кметът Станислав Дечев. Господин Дечев, защо се стигна до там? Каква е причината да има толкова много паднали клони на дървета? Те проверявани ли са предварително? И съответно, защо улиците бяха целите в вода? Причината е силната буря. Всъщност 34 литра за 30 минути, придружени с градушка в началото. Всички шахти се проверяват, включително и дърветата се проверяват за клоните, но силната буря успя да събори клони и листа, които пък от своя страна запушиха шахтите. В повечето места на града отводняването стана за около 10 до 15 минути след приключването на дъжда. Въпреки това взехме нашите поуки. Има няколко места, които преди години направихме допълнителни шахти около река Хасковска и на булевард Илинден, но на няколко места видяхме пропуски. Затова отнес екипите са на терен, разчистват, оправят шахти заедно с екипи на ВИК, като на Средно младост, например, или на булевард Илинден ще бъдат направени допълнителни шахти, за да може заради релефа на нашия град натрупването на води става около двете реки. Нека кажем, че ние сме на булевард Илинден, всъщност за тук говорите, че ще има допълнителни. Именно, точно за тук, малко под мястото, където се намираме, се образува една по-голяма локва и се натрупва вода от свличането на водни маси от двата квартала. Затова е допълнително да се направят още две шахти, за да могат те да приберат тази цялата вода. Благодаря ви много. Виждате тук разчистването продължава. Вероятно още няколко часа поне ще продължи то, за да може градът да се върне в състоянието, в което беше преди бурята. Благодарим ти. Да, пожелаваме го да се връща във вида, в който си го знаем как изглежда Хасково от преди бурята. Сега